Здравейте хора на YouTube, аз съм Сбава и днес при мен е Крипър Джоел. Да, днес ще играем ХНС Arena 2. Да. Клипът ще е около 10 минути. Да. Четири, 3, 2. Ти виждаш нещо? На мен ми излаги. Ама... Не знам, ама май сега ще ми на джъмп. Аз съм на джъмповете, бе. Аз там втори е, защото на мен ми лагна. Почти всички имат като моята глава. А? Аз ще го мина, но... Аз ще го мина. Хоп. Аз... Ами сали. 2. 1. Ти какво си? Аз съм тиква. Магма крил. Нека спами чата. Тук да. А? Е, да. То ще го китна. Мога да го банна, бе. Да, ако не спре да спами чата, ще го... Виж, What not valid, please, беком нещо си. Не го пише на мен. Аз нищо не правя. Окей. Small texture пак, ако си тиква си като робот. Shaders Faithful. Де ти го пратих? Ха. Не знаю. Не. Аз съм вътре в замъка. Няма да бийте. Аз съм много скришен. Не бе. Аз скрих другади,
Като видях, че те убиха и аз скрих други. Какво? Ко? Някак застана, тук се е нямало да излезе. Тук нямаше никой и... ето. Стана. Чая се скри. Аз съм роботче. Окей. Мен ме убиха. И съм си как не хайдер. Сигурно. Хора, болен съм и може да ме чувате малко прегракнал. А вчера на бурята се разболях. Кой? Мързел ме. Чай, че ще виж сега. Сега ще убия двама. Що ви... Да. Чакай малко. Ало. Върнах се. Не, бях афка за малко. Звъняха ми по теля. И теля, ако не знаеш, ми е Samsung Galaxy S5. Бял. Аз обичам повече белия. Ама аз имам протектор. Ама такъв протектор. Заден и преден. Се пада, мой, fuck you. Ще изиграем, ама клипа ще е точно 10 минути. Добре. На мен това ми е втори клип. Мамо, тихо, че снимам. Не знам, тихо, че снимам. Ало? Чу ли нещо? Окей.